Здравейте хора, аз съм Адрем и в нещо ще играм 99 нощи в гората. Виждате какво е долу в инвентара? Играта буквално е бъгнала. Оправя се. И имам един единствен диамант. Но това ще. Нека започнем да цепим дървца. След като правя поне 5 опит да заснемам, защото имаше някакъв... Нямам наш... Опа, не трябваше тук. Защото съм нямал място. Като снимам по 1 час и половина или по 30 минути, как ще стане тази работа? Как да не стане? Оба. За какво го събрах? Някакъв има пистолет, бата. Пуска биш пътъм. Опа. Хоп. Иди троп. Така. Нашите... правят, нещо правят. Учиме се, че отварят портата за детето. Ама не. Цак. Револвер. Така. Няма да взема всичко така. Това да поставям. Така. Това е метал глизян. Тривичка в къщата. Вау. Чек, ще разстрелям с пистолета. Така. Забравих, че имам втора извинявате. Направих една от най-големите ми грешки някога, да метна стовите. Те са принципно за огъня, но дават доста за крафтинг бенча. Нашите. Лесно ключове, първо ставаш с агъна и после превключваш на револвера бързо. Така става по-бързо да убиеш вълк. 2 кола. Бала. Това зеленото. То хубаво зеленото. Yes. Така на тънки. Как на първи да намираш YouTube? Какво ми? Аз съм в Стронхолда. Аз съм 2 бандажа, ако ще 10 бандажа. Где ги извади? Някакъв късмет от честът. Аз трябва ям и шарам слово. Знам, че не трябва да правя така, ама... Това са прави. И от този чест ще се падне. Това видя. Спадне една цегия. Аз ще не почна да призем Стронхолда. Да, 15 минути. Не тъмън да се развия. Ако се лигавя, трябва да почна по-сериозно. Някъде се живиха. И сме само 2. What? Така.
да пият хляб. А също така райгъна и лазерния меч, защото завърнаха и жабите, и извънземните. Са на едно е това синьото. Ау! Кой ме захапа? Взя да си боя. А тук сме в лавата. Елата даже не сме хулковци. Само скорпион не липваше. Шутим се с райгана. Чо-чо. Така, господа. И почвам да бем. Да, те са двама. Шегуваш се. Опа. Малко славичко. Ела. О, това райган е мега опи. Така. Еми. Какво да правя? Дотълваме някъде. Някой е седи чушки. От туалетна обаче вълк. Бълнаш. Стои легла. Супер. Оп. Няма никой. И от този чест да спадне копия. Не. Лотакс. Не бих отказал. Тортичка? Каква торта? Торта ме гони, хора. Каква торта? Торта скрим. И нека видим какво ще се падне. Оу. Гуцак. Окей, и почвам да бем бате. Ела за малко. И почвам да бем бате. Мале. Вече имам уникално лош късмет. То се изчезна пред лицето ми. Раз. Ау! Така. Не съм почти на маска. Така. Ау! Ау, мало. Постреляш от човек. На панда. Джандел. Пиче има арбалета. От лавата. Да, той има безкрайно. Аз си похарчих диамантите и труда за този райгън. Ау! Стреля, бате. Свикнал съм култиста да стрелят се. Колко патрона има този револвер? 18. Не бе! У мен. Ето плачва. Ти ли плачеш, бе? Вой. Yes. Ой, добре. Левел 5 огън. Бацума. Стънкекс. Сега няма хубаво директно в лавата. Завърнаха жабите, завърнаха извънземните. Седми. Болница. Вас, господа. Ще ви направя на кайма.
Той спал да ми иде. Вой. О, даваха кожи най-двете. Да. Двата вълка даваха по кожичка. Стормхолда. В това... хората са защо в това карето не е болница, а е църква и там в лавата, дето е като църква. Та има повече бандажи, отколкото тук. Странно. Но много неща взех да имам. Наш купеш там, бе. Сега. Аз съм се запътил на битва. До теб пежи, но не знам дали има бандаж. Сигурно не. И сега ще ви дам 2 бандажа. Хоп. Бала наша дето е. То хубава наша. Мале става лудница. Капваме. Слагаме хляпа. И нека не знам, хора, пак ще се боря за диаманти, пълно да апгрейдна райгъна на Макс. И просто ще го мислям. Така, един наш умре лепна. Чай му напише поне окей. Сега е другия да умре, брата, и ще стане хубава работа. Окей. Ай, ще се наш. Взема още един бандаж за всеки случай. Ако нещо стане. И... да. Знаеш кога скам наша? Ще я стигна в другата ера. Изпуснах няколко чуш. Господин Памбо. Извънземни! Извънземни. Лаги. Извънземни. Мехища са живя аз. Ауе! Брат, какво става? Извънземните ми хакнаха играта. Буквално. Ето, корабите. Кораба майка. Бой! Кой брат? Оу. Що не същи неща? Не стреляй! Бой. Да, брат. Не ми скача на бой просто. Следващия път. Крумка вълк. Извънземните! Ей, ми даха тия огради. Тава града. Много неща ми станаха в инвентара. Няма да се взема патронките. Така.
Така. За да... Няма да спаснем сега вече. Огън е накъде? Насам, натам. Така. Тук аз бях ли? Тячени или бях? Ще ми кажете ли? Или пак нямате някакви глави? Да, тук съм. Битка с Райгън. То с два не ме уби. Не. Молята. Пуснах толкова нарочно. Ей. Бях на ръба да не умра. Да умра. Така. Видим, може да се отрасти. Наш! И аз имам регън, че съм от извънземните. На бандаж. На. Help me. Не. Маля, колко много скрап имаме. Ето тук. Айде, бе. Няма да ни дам шанс. Това биш. Да. Тук не можеш. О, я идвам. Знаеш, какво ставаш? Аз па много голяма простира, тръгна вечерно време без... Тък му за теб говоря. Така. Ще изтърпя. Давай, бе. Ай, чао. Кой знае какво е на лицето? Ела за моя клуб и почвам да бям бате. Мисля, че е Меган. Аз не съм точен. За мен спада магония. Блъскат. Убий го нас. Назад. О. Така. Вчера извън си. Халица малко само разочароването се прави сега. Чакай малко.
Колко са 2? 3. Супер. Бързо, дочу. Няма никой. Нашата е един косто и афъка. Не отваря чест. Така. Аз храня. Тук има малко храна. Е нашата спалня. Няма нещо от сорта сигурно сигурната база. Най-добрата, която можем. Но, просто е тя. А пък 10 часа горе-долу игра са 1000 дни. Значи, почти половин ден на стара игра. Трудно. Ама. Защо някои кога са го направили без хакове. Говоря тези деца без хакове. Браво на тях. От към скрап супер. От към дърво не. Бате. Или някакво стои афака. Ще умрете. Мисля, че нямам бандажи вече. Някъде дори да загубих, сигурно не съм го ползвал. Сигурно съм се хилнал, че прегледам. В този дет съм се го съживил. С стояфътка. С някакво ме. О, бе, брат! Няма да се живеем. Да. Явно с това се спрем, явно някакво дуло или. Ще видим. На помощ. Хеб. Ребята, ти се стоиш афака. Мисъл. Какво да бяхте ли? 20 ден, точно. О, гадинките. Гадните скорпиони. What? Честа. На истината. Честа на истината, моля. О, в това отваря ще е дълп на огъня. Оф. Бате. Всичко сам боя, ама. Не, бе, брат, стига. Стига. Няма да отворя често. Хорица, по-бързо да се прибирам. Не съм про. Не съм и наук. Това съм го казал. О, никой не стоя в курса и се движи. И какво взех? Отваря.
Как е опис всъщност? За мен не помага в някой случай. При следващата битка ще плосаме тук. До лазерната ограда. Това е пас или афака? Бате. Пак това е притомиране. Брат, той е намерил една нокика, аз те не викам. Нокика. Точно някакъв скат на телефон ли, мегафон ли. Никой не знае май. Аз не знам де. Моят от към скрап сме супер. Мисъл. 124. И бото лефна. Бате, моля те, не ливай. Вие сте ме видяли, които са гледат предния клип, ако не се лъжа беше. Хорица, това май ще приключи прекалено рано. Но нашия е достойно повода. Албе! Господине. Ай, сапай, цилюе. Ай, са влез тук. Толкова отлява една. Може би тук ще съм прибил. Ко? Елена се е бърнал. О, де си взела? Бото забрави малко чере. Това материще! Бяга! Елена днеска е гладен и ще не атакуват. Това може да е края на клипа. Все по-малко и по-малко време да снимам. Перфектният момент за един. Това е на един клип, от който съм доволен. Благодаря се. Забавлявам се. Не, брате, това е фако. Вот ще ми съди АФК. Ела на огъня. И бота няма да дойде. Брат, ела. Ела, защото хем няма храна, хем с такова скандалия.
хорица. Това ли беше всичко? Так. Фусуре, брат. О. Хорица. Няма да успя. Ладно. По-бързо. О, маля, той ще изчезне. Така, ладно. Тук ли, бе, брат! Що така? Това ще бъде от нещо ви хора. Надявам се да ви е било приятно и